Дами и господа, интересуващи се от това какво е да бъдеш малък създател на съдържание, добре дошли в моят yapping session, в който хем ще ви споделя какво е от моята гледна точка и ще ви дам някакви tips and tricks. Хем ще мога да рантна, защото определено изпитвам нуждата. Така че, нека да започваме. Тук в моята строго контент креатърска тетрадка, дневник, имам нахвърлени няколко точки, по които смятам да вървя, за да ми е по-лесно да не изпусна нещо, въпреки че най-вероятно ще изпусна нещо. И междувременно ще отговарям на няколко въпроси, които ми бяхте задали в Инстаграм, свързани с това. Направете си кафе, чай, сипете си вода, вземете си нещо за ядене, защото това ще е дълго видео, това ще е подкаст тип видео. Как започнах с социалните мрежи? Така, когато бях в гимназията, имах един порив да си направя YouTube канал и да снимам лукбук видеа. И бях накарала тогавашното ми гадже специално да идем на гребната и там да сменям аутфити. Идеята беше след това той да го обработи и така нататък, обаче това така и не се случи, защото беше прекалено зает да играе лига. Аз бях прекалено мързелива и все още с майндсета, че аз не мога да направя това нещо сама. Аз няма как да се науча да го направя сама. Така че, ако никой друг няма да го свърши за мен, аз въобще няма да си мръдна пръста. Което е много лош майндсет. И се отучих от него, може би, сравнително скоро. От 2023-2024 насам се опитвам, когато си кажа, че нещо аз лично не мога да го свърша и съм супер убедена, все пак да си направя някакъв малък ресърч, да гледам малко туториали. И ако съм вече супер убедена, че е над нивото ми на компетенция, тогава вече съм като окей, явно ще ми трябва чужда помощ. Обаче, много е тъпо. Много е тъпо сами да се лимитираме. И най-скорошният ми случай в такава ситуация беше относно това, че си търсих някой, който да ми прави тъмнейлите. Бях решена, че трябва да им вдигна супер много нивото и да си намеря човек, който специално с това да се занимава и да плащам на някой да ми ги прави. При което почнах да си пиша с разни хора, които бяха надъхани, професионалисти, непрофесионалисти, всякакви ги имахме. И го коментирах с гаджето ми и той беше такъв: чакай да ти дам един малък реалити чек. Ти буквално не изкарваш пари от този YouTube. И ми казваш, че ще даваш пари на някой да ти прави тъмнелите специално, при положение, че даже не можеш да си ги избиеш после тия пари. И бях като... На което му отговорих: да, обаче аз сама не мога да си ги правя. Просто няма как да стане. Да не забравяме и факта, че това ми е може би най-досадната част от целият процес на създаване и качване на въпросното съдържание. И той ме контрира с въпроса: що да не можеш? Как реши, че не можеш? Наистина не бях положила каквито и да е усилия изобщо да си направя някакво проучване, да гледам туториали, да видя как се случват нещата. Аз, без да си мръдна пръста, бях решила, че това нещо не е моето и няма да го правя и не го мога. Сега, не казвам, че тъмнейлите ми от този момент нататък, от този ни разговор са станали брутално яки, но се мотивирах да полагам повече усилия, като си ги правя. И може би от тогава до сега правенето на тъмнейли ми е много по-приятно, просто защото някакси се пренастроих. Защото, признавам си с ръка на сърце, мога да кажа, че в началото, когато почнах да качвам YouTube видеа, това ми беше абсолютно най-омразното нещо. Значи, най-накрая видеото е заснето с 300 зора, обработено е. В последния момент тръгвам да го качвам, защото е неделя, примерно. Или конкретния ден, в който съм си определила, че ще качвам видео. Аз искам на всяка цена да го кача днес и точно сега, точно в този момент. Обаче, какво се оказва? Нямам приготвен тъмнейл. И винаги правенето на тъмнейл го свързвах с това, че се случва в последния момент, че става супер грозен, защото трябва да си харесам конкретен момент от видеото, да го скриншотна. И след това, използвайки PixArt, просто да лепна някакъв грозен безплатен шрифт. Знам, че тъмнейлите ми не са кой знае какво. Аз буквално просто от снимките си правя стикери, даже не го правя на Photoshop, а просто от галерията на iPhone-а и ги лепя и ползвам Canva. Открих хубави шрифтове в Canva на кирилица, които ми допадат и ги редувам кой да ползвам. Така че на този етап, като за безплатен тъмнейл, мисля, че ме устройва. Всъщност, защо почнах с TikTok и с YouTube в последните няколко години? Бившият ми, следващият ми приятел, след този с лигата, ме мотивира. Просто един ден беше като: ти между другото, що не почнеш да качваш видеа? И
бях като да, знаеш какво, що да не почна всъщност. Помня още през карантината, понеже на мен тогава ми беше пика, в който да гледам TikTok. Предполагам, че е на много голяма част от хората също, но преди това почти не го гледах. Дойде ли карантината? Аз прекарвах, може би, по 5 часа в TikTok, което е insane behavior, смисъл. И съответно, поради причината, че висях там супер голяма част от деня си и постоянно бях експост на различни лица, на различни момичета с различна красота и различни хобита. Нямаше как да не се сравнявам с тях. И съответно идеята изобщо аз да тръгна да качвам неща ми беше много непонятна, защото се сравнявах отново с всички останали в това приложение. И се чувствах супер не на място и даже не можех да си представя какво изобщо бих могла аз да снимам и да качвам. И първото си видео качих юли месец, ако не се лъжа. И бях супер развълнувана. Но следващия въпрос беше, добре, и сега какво? В смисъл, аз хубаво измислих едно единствено видео, което да кача, което да снимам и кача. И сега какво? Аз не мога да измисля повече от това. И просто си представях как TikTok акаунта ми ще си остане с едно единствено видео и оттам нататък ще е неактивен. И това ще е било с моята мотивация да почна да качвам, но не се оказа така. В началото в TikTok качвах някакви супер големи простоти, просто използвах някакви трендове и липсинквах и това беше файн до един момент, но може би в момента, в който завърших училище, станах една идея по-смела, всъщност да заставам пред камера и да говоря и да разказвам повече неща за себе си, да си развия и сторителинг умението, защото никой не ти се подиграва чак толкова много в Даскало, ако просто качваш видеа и липсинкваш и едва ли не изглежда особено сериозно. Обаче в момента, в който акаунтът ти почне да расте и ти изглеждаш все едно, че се взимаш повече на сериозно, не приятелите ти, обаче познати, съученици, малко или много почват да си те подиграват. И е много по-трудно да си излезеш от черупката, когато знаеш, че всеки ден ще се виждаш с тия хора в училище. Даже Ево им правя на всички, които все още са в Даскало и правят видеа и грам не им пука от съучениците им. Идеята ми беше просто, че почнах да се отпускам да правя по-разнообразни видеа и да се взимам по-насериозно с това, че качвам неща в интернет пространството, чак след като завърших. Много се радвах някакси, че почвам университета дистанционно, защото това ми беше друго притеснение, че ще ида на университет и ще разпознаят, че качвам видеа в TikTok или ще са ме виждали и ще ми се подиграват, че съм много смешна и някакви такива неща. И до момента, в който вече почнахме да сме присъствено, което беше втората година от университета, грам не ми пукаше дали някой го вижда по този начин или не, но така или иначе никой никога от курса ми, не че аз много съм си говорила с курса ми, но никой никога не го е правил на въпрос. За сметка на това други колеги в университета като цяло са ме спирали в уни да ми кажат, че ме гледат и че ми се кефят на нещата, което е супер сладко. Ако някога сте ме спирали, когато сте ме виждали навън, за да ме заговорите и съм била awkward, съжалявам, просто аз по принцип съм awkward с непознати, иначе много се радвам, когато някой ме спре да си поговорим, но не знам каква да ми е реакцията. Когато някой ти каже, хей, ти си от TikTok, гледам видеята ти, няма ли да зацепиш, защото ако кажа благодаря, за какво благодаря? Нали, очевидно, че човека гледа видеята ми, обаче не звучи ли тъпо да ти кажат, че гледат видеята ти и ти да кажеш мерси. Не знам какъв трябва да е, не знам каква трябва да е първосигналната реакция на това. Ми става сладко, аз се засрамвам. Не знам как да отговоря. Между другото, бях снимала видео, в което пак отговарям на въпроси, свързани с социалните мрежи, което може би ви било полезно, защото е less yapping и повече straight to the point, така че тук някъде отгоре ще ви излезем, да си го пуснете. Може би трябва да си говорим за хейт коментарите. Ако това е нещо, което ви притеснява и затова се спирате да имате каквото и да е присъствие в социалните мрежи. Разбира се, че когато ти растат последователите, ще расте и хейта, просто защото си стигнал до повече хора. Но в моята глава нещата седяха така, че едва ли не, колкото хейт ядат Линшо и Алексчето и хора от този калибър, толкова ще ям и аз. И помня, че ми беше излязло някакво видео в TikTok, как някой е снимал
как гони Алексчето по НДК и се подиграва или нещо от този тип беше. Някаква групичка малки деца, как харасват Алексчето на публично място и бях това ужас. Тя и на мен ще ми се случват тия неща и това ще е отвратително и аз как ще го... Как ще дела с това? Защото аз не съм се научила, разбира се, все още, как да хендълвам хейт коментари. Просто защото в общия случай, ако са просто малумни хейт коментари, даже няма какво да обърна внимание. Ако е нещо, примерно, свързано с външен вид или каквото и да е. Просто, нали, ако става въпрос за просташки хейт коментара. Обаче, когато е хейт коментар от човек, който си мисли, че се обосновава супер добре и ме нарежда супер добре, аз изпитвам огромно желание да седна и да го опровергавам в коментарите. Обаче това няма никакъв смисъл, защото защо да му давам от енергията си, като се обяснявам всъщност как седят нещата. Броя на видеа, които са изяждали ужасно много хейт, може би ми се брои на пръстите на едната ръка. Така че това е малко количество хейт, което да съм изяла, обаче в тези моменти, в които въпросното видео гръмва и почват да се сипят супер много жлъч, изми и гущери, жлъч. Да, жлъч. Както и да е, моментите, в които съм яла ужасно много хейт под някакви конкретни видеа, аз не съм можела за нищо друго да мисля. И както върша нещо, опитвам се да се разсейвам, защото изключително много са ми скапвали настроението. Не мога да не си изкарвам телефона през 2 минути, за да чета какво ново са написали. И някак си виждам още 10 нови негативни коментара. И съм като, какво да правя? Какво да правя? И ми се е случвало да си спирам нотификации, защото по едно време имаше нотификации за коментари. Просто за да не се присещам и да се държа възможно най-далеч от телефона, да не чета, защото ми скапва настроението. И един единствен път съм си спирала коментарите под видео. И това беше защото бях с моя приятелка и тя всъщност ядеше още повече хейт от мен. И реших, че това и няма да ни го причинявам и на двете. Защото и тя влиза да ги чете, пък не иска да ги чете и става тъпо и бях окей, you know what, fuck that shit. Може би в началото, когато почнах да получавам хейт коментари, любимото ми нещо беше на коментара да отговоря с сърца или с целувки, или просто да кажа благодаря ти, мерси. Защото хората супер много се объркват, когато по този начин им върнеш реакция, защото те не го очакват. Ако по някакъв начин искаш все пак да отреагираш, обаче не искаш да стане по-зле, да се наливате взаимно в коментарите, това е добра алтернатива, защото хем си го изкарваш този адреналин ръш, че си отговорил, хем човека в общия случай не знае как да ти реагира обратно и просто го оставя така. Защото така оставя нещата или даже си трия коментара, защото му става неудобно. Случвало ми се и това. Искам профилите ми да станат по-известни. Искам едва ли не да гръмна, да. Обаче в същото време отново представям си, добре де, аз ако съм на нивото на последователи и на известност пак, на Линшо, на Алексчето, аз няма да мога да го понеса най-вероятно. В смисъл, прекалено хардкор ще ми влезе това. Постоянно да има някакви хейт коментари. Така или иначе, като гледам, не съм се засилила много в тази посока. Да ставам като Линшо или Алексчето от към последователи. Не зависи много от мен. Като тук набързо ще отговоря на един въпрос, който получих, защото мисля, че е сравнително тематичен, който касаеше това как да направиш видеята ти да стигнат до по-широка аудитория. Не знам. Абсолютно не знам. Аз нямам някаква конкретна формула за качване, за хаштагове, за каквото и да е. Гледала съм изключително много видеа в YouTube на тази тема, поне в началото. Алгоритъмът на TikTok отново се промени. Виж какво трябва да направиш, за да станеш известен. Такива видеа съм гледала супер много, защото съм си мислила, че реално наистина този TikTok алгоритъм някой там го разшифрова и наготово ни пуска така easy steps как да победим алгоритъма. Но това никога не е работило за мен. Единството, което правя, е просто да качвам консистентно, да се старая да е сравнително качествено съдържание и гледам да качвам в един конкретен часови диапазон, просто всеки ден по това време пускам видеа. Или качвам към 8, 9, 10 вечерта, или качвам по обяд, обаче някак си имам усещането, че видеата, които съм качвала до момента по обяд, не са били добре третирани от алгоритъма, затова
не го правя особено много. Понякога тествам. И ще ми се да имах тактики, да мога да ги споделя, да помогнат на хората, но аз не мога и не желая да разгадавам алгоритмите на тия приложения, защото не искам да се съсредоточавам толкова върху тая техническата част и този нездравословен стремеж да бъда известна на всяка цена, защото нищо не може да ми достави такъв серотонин, колкото да си сглобя малко сладко видео, в което разказвам някаква история и да го кача. Много пъти ми се е случвало да изпадна в една чуденка. Добре, сега дали да не спра всъщност да качвам видеа. Какъв е смисъла да ги качвам тия видеа? Защото ако няма да постигам някакво инсейн ниво на известност или поне няма да се развивам с някакви супер осезаеми темпове, за кого го правя? И в същото време си давам сметка, че аз спра ли да снимам видеа и да обработвам видеа, ще се чувствам доста изгубена най-вероятно, защото да, мога да си намеря още 10 хобита, вероятно, но никой няма да ми доставя това конкретно удоволствие, което ми доставя снимането и обработването. Имам един конкретен проблем обаче. С TikTok това не е в сила, просто защото в TikTok е много лесно да си измислиш какво да качваш и какво да снимаш и доста лесно получаваш някаква възвръщаемост на нещата, които качваш, тип може да имаш 200 последователи, 2000 последователи и твое видео пак да гръмне. И в момента, в който видео гръмне, получаваш мотивация да снимаш още и да качваш още. Докато в YouTube възвръщаемостта е много по-малка и много по-трудно постижима, защото те не бутат особено много малки креатори. Въпреки, че преди един месец почнаха да ми излизат видеа на хора, които говорят за това, че YouTube в момента се стреми да бута една идея повече малките креатори, като ги показва. Явно искат да извъртят някаква TikTok схема. И аз забелязвам също така, че в Explore пейджа, For You пейджа, не знам в YouTube какво точно се нарича, обаче когато вляза там, ми излизат доста често хора с видеа с по 200 гледания, 300 гледания, а като че ли преди по-скоро ми е промотирало съдържание на големи създатели. Което е готино и ми вдъхва някаква надежда, че може би и моя канал ще разцъфне в някакъв момент и ще стигне до правилната за него аудитория. Обаче, не знам, няма да лежа на тая кълка, защото може това никога да не се случи. Определено до този момент продължавам да страдам от това да се сравнявам с други създатели на съдържание. Конкретно в YouTube, когато имам периоди, в които не съм качвала много време или не се чувствам креативна, нямам идея какво да снимам и да кача в пространството и вляза в YouTube и всеки втори ютубър, който гледам, ми напомня за това как аз не се справям като хората и как бих имала много повече потенциал да го доразвия, обаче по някаква причина явно ме мързи, след като не давам 100% от себе си в снимане, обработка, енергия, която да давам докато снимам. Това ми убива удоволствието да гледам видеа като цяло, защото с всяко следващо, което си пусна, все повече и повече сол си сипвам в раната, че аз не мога да бъда тях и че няма да стигна до успеха, който те имат с правенето на видеа. Става много нездравословно цялото това нещо. И ми е тъпо, защото наистина супер много разпускам по този начин, обаче не мога да си го причиня да отворя YouTube и да се сравнявам с всеки втори там, който има повече гледания от мен и прави по-хубави видеа от мен. Пак то това е супер... Не мога да стигна всичките ютубъри на този свят и да правя по-хубави видеа от тях. Нали? Най-вероятно, ако се съсредоточа и правя само единствено това, и цялото ми време минава в това, всъщност да се уча как да говоря пред камера, да зауча някакви манипулационни техники над хората, как да ме харесват повече, че да ми гледат видеята и да се връщат към тях всеки следващ път, как визуално да правя видеята си по-привлекателни, с каква техника да снимам, как да обработвам точно. Наистина, ако си дам абсолютно цялото време на света и си го навия на пръста, че това ще се случи, съм сигурна, че бих постигнала доста повече, отколкото съм постигнала на този етап, обаче аз съм такъв тип човек, че всичко го усещам като много несигурно. И дори в момента да съм си решила и това да ми е фикс идеята, че YouTube канала ми ще стане най-развития YouTube канал в България и не знам си какво си, вероятно след 2 седмици отново ще изпадна в този от процес, в който си казвам, аз май като цяло трябва да спра да снимам, защото дори реална работа не мога да си намеря. И всъщност предвид факта колко
много време ми отнема да го поддържам всичкото това и в TikTok, и в YouTube. То няма файда, защото не се отплаща с пари. Пък аз не мога да ям въздух. Не мога да ям харесвания, не мога да ям коментари и на това да живея. Предполагам, че най-перфектното време е човек да се зариби по това, особено ако е решил, че ще се развива, ще е в гимназията, защото нямаш някакси тоя... Как стътърнах, what the fuck? Тоя прешър, че трябва да си решил вече какво да си правиш с живота и задължително трябва да работиш и да се издържаш и да плащаш наем и имаш много повече свободно време съответно. Естествено, че има хора, които работят и в гимназията и някак си жонглират между работа и училище. Но аз не бях от тях. Аз в гимназията бях просто взета да излезам с някакви хора и да изпадам в меланхолични дупки. А можех да съм толкова продуктивна, ако си бях казала да, правим го и бях почнала от тогава. Защото да, аз в момента съм на университет. Никой не ми е опрял нож до гърлото да работя достатъчно... Как да го кажа? Достатъчно облагодетелствана съм, че имам покрив над главата си и живея с нашите и не плащам наем и всичко е супер, обаче постоянно го усещам този прешър, че е време да намеря нещо сериозно, с което да се изхранвам, защото сега, утре, буквално, едва ли не, завършвам университет и какво ще правя? При положение, че аз един безплатен стаж по моята специалност не мога да си намеря, какво остава за истинска професия. И на всичкото отгоре, аз тук ти седя и ти обработвам по 3 дена някакви видеа, където в крайна сметка събират по 500 гледания. Нали? Какъв е смисъла? Много ми се искаше да стигнем до този етап, който аз вече завършвам и магически социалните ми мрежи са се изстреляли в космоса и вече мога да изкарвам от тях пари като за фултайм джоб. Наистина си мислих, че има някакъв шанс за тия 4 години да стигна до този момент, така че да не изпадам в някаква безизходица какво всъщност да си правя с живота, когато завърша. Обаче очевидно това не е the case. В крайна сметка трябва да се учим да приемаме неща, когато няма какво да направим по въпроса, особено. И знам, че примерно през лятото, когато работих, опитвах се да бъда активна в TikTok, обаче YouTube тотално пропадна. В смисъл, нямах енергия, нямах желание и нямах и време да седна да правя видеа за там. И предполагам, че в момента, в който си намеря реална работа, особено ако не е свързана с социални мрежи, защото best case сценарио е да работя с social media маркетинг някъде. Но, познай какво, в Пловдив такива фирми, де се занимават с това конкретно, почти няма. Което е доста тъпо. Ако работя някаква работа, която така или иначе е свързана с социалните мрежи и с снимането, обработването, whatever, яда, някак си ще се чувствам зле, ако моите са на заден план, предвид, че от това вадя хляб професионално, ма не от своите собствени. Обаче, ако е работа, която по никакъв начин няма общо с това, като това, че лятото продавах платове, в смисъл, най-вероятно няма да се присещам много за YouTube, което е тъжно. Но искам да ви кажа, че от есента, от октомври до сега, март месец, от YouTube съм изкарала $20, а те трябва да бъдат 70 най-малко, за да можеш да си ги изтеглиш изобщо, да ти ги пуснат по карта. Защото има минимален праг за парите. И тъй като аз съм монетизирана, може би от 2022 до този момент, точно веднъж съм стигала $70 и съм си ги изтеглила, които $70 бяха генерирани в рамките на година и половина, примерно. Така че, да. Общо за 4 ми години в YouTube съм изкарала $90. Което звучи много зле. Но това е съвсем отделна тема. Поне от TikTok съм направила една идея повече пари. И ако искате да си говорим повече в дълбочина относно това какви приходи можеш да имаш от правене на видеа, може да го направим като отделно видео, просто това ще стане прекалено дълго, ако сега се гмурнем в тази необятна тема. Но да, пишете долу, ако това ви интересува
относно бранд deals, относно как да се свързваш с брандовете или те ли се свързват с теб, на какъв договор трябва да работиш и всякакви такива неща. Сега, нека да си говорим малко за обработването, за избирането на музика, което е such a pain in the ass. И техника. До момента съм обработвала на Premiere Pro и на DaVinci Resolve. Исках да се науча и на Final Cut, ако не се лъжа, обаче програмата ми изглеждаше по-сложна, така че оставих това в миналото. Но CapCut за мен е най-добрият вариант, просто защото е направено буквално for dummies. Хора, теглите си просто десктоп версията на CapCut и я ползвате на лаптопа, защото иначе CapCut в момента е платено почти изцяло, ако не се лъжа, на телефон, или поне ти слага воден знак, което не го искаме това във видеята си. Но на десктоп версията няма нищо такова, поне при мен няма проблем да чукам на дърво, защото много ми харесва да обработвам на CapCut, но няма да плащам за него. Готиното там просто е, че всичко ти е супер улеснено. Имаш графики, имаш transitions, имаш ефекти, каквото ти дойде на акъла, докато при другите програми в общия случай трябва да гледаш допълнителни туториали. Как сам да си го направиш в приложението, защото то го няма като вече зададена опция. Така че, буквално, ако те мързи и не ти се занимава CapCut нещо за теб, обожавам го. 10 от 10. 100% има някакви кусури. Обаче всичко е направено толкова по-лесно. Color grading също. Color grading винаги ми е звучало като нещо супер, супер, супер сложно. И съм гледала туториали. Как да color грейдвам на DaVinci Resolve. Color грейдването общо взето как ще изглеждат цветовете. Нали? Дали ще е оригиналния цвят на видеото или вие ще го барнете, за да придава конкретна атмосфера самото видео. Нали? Защото, примерно, вие на влога, който ще видите тук някъде, Виктор го обработи и го color грейдна много красиво, много уютно. Това не са оригиналните цветове на видеото. Той го е направил, за да изглежда по този начин. И това е готино умение, което да имаш. Обаче, като почнеш да гледаш туториали в YouTube, как да color грейдваш, ще изглежда много сложно. Следваща точка. Музиката. Музиката е ужасно фундаментална за това какъв вайб в крайна сметка ще придава видеото ти. Трябва да бъде супер съгласувана с сторителинга, с чувството, което искаш да усети зрителя, докато гледа видеото ти. И е мега важно да подбереш правилната музика. Проблемът тук идва обаче, че правилната музика е много трудна за намиране, особено ако не си плащаш за отделна програма, в която да си намираш песнички и така нататък. И отново ти, ако си малък създател на съдържание, ако сега те първа си почнал да правиш YouTube видеа, дали ще го имаш този бюджет да плащаш на някаква програма за музика? Не, няма. Аз в началото това, което правих, беше в самия YouTube да си търся royalty free music или music no copyright, еди си какво си. Даже съм си търсила битове, просто битове, безплатни битове, докато не осъзнах, че това също не върши абсолютно никаква работа, но проблема тук е, че си харесваш някаква музичка, супер е, много ти пасва на видеото, просто 10 точки. И, въпреки че пише, че няма копирайт, някой слънчев ден след 5 месеца получаваш имейл от YouTube, че всъщност това видео вече не може да бъде монетизирано, т.е. не можеш да получаваш пари от него, защото музиката, която си ползвал, не е royalty free и има копирайт. И на всичкото отгоре хората са много нагли, защото качват някаква музика, която твърдят, че е royalty free, че е copyright free. И когато слезеш долу в коментарите, за да разбереш какво е мнението на хората и дали вече са я тествали, това не е вярно, копирайтнаха ми видеото заради тая музика, не я ползвайте. Много често съм била на толкова малко да си сваля конкретна песен, защото много ме кефи да я ползвам. И слизам да чета и виждам този тип коментари. За сметка на това гледам да си търся музика от аудио библиотеката на YouTube, защото там всичко е безплатно и се ползва специално с тази цел. Имах въпрос колко време ти отнема да обработваш едно видео и това мисля, че ми беше част от ранта за това как аз тук по цели нощ ти обработвам и не взимам пари за това. Така, не съм си засичала точно. Обаче, за едно видео, в което има една идея повече обработка, звукови ефекти, някакви мимове тук-там сложени, може би по 3 дена, 4 дена. За сметка на това обаче и basic видеята, които нямат кой знае каква обработка, също отнемат доста време, повече от очакваното, защото ти трябва да селектираш всичките кадри, да направиш roll cut, т.е. да почнеш да режеш
някакви специфични части, които наистина не искаш да са там и тогава вече почва същинската обработка, като къде ще има текстове, какви ефекти ще има, каква музика ще слагаш и пак си отнема времето. Тук давам пример с Лондон влога ми, първата част на Лондон влога ми, защото втората още не съм я обработила, че да дам ориентировъчно време, но Лондон влога го обработвах около 3 дена. И предполагам, че просто аз не работя достатъчно бързо. Стремя се в момента, зададох си като една цел, за да мога да си позволя да продължа да се занимавам с това и да не го заеба, просто защото ми отнема много време. Да се постарая да работя възможно най-бързо, така че едва ли не да може да влиза в това време, което ми е пригодено за хобито. Тоест, дори когато почна фултайм джоб, да мога с възможно най-бързи темпове да снимам и да обработвам видеа, така че да не ми пречат на личния живот и на работата, защото ми е трудно да постигна баланс. Когато съм решила, че ще снимам нещо и че ще го обработвам, аз отрязвам всякакви уговорки, не обръщам никакво внимание на никой, докато не го обработя. Даже не ставам да пикая хора. В смисъл, буквално усещала съм се как седя и обработвам вече от 3-4 часа стрейт и съм жадна и ми се пикае, обаче стискам и не ставам, защото съм залепена за лаптопа, което е супер нездравословно, обаче понякога работим така. Понякога просто работим така. Много зависи от типа видео, колко време ще отнема обработката и колко ти се моташ. Защото аз преди много обичах, когато седна да обработвам до някъде, гледам после от началото, после кътвам още нещо от това, което съм изгледала току-що, после пак се връщам от началото, което губи ужасно много време, така че е ключово всички да се научим да си разпределяме времето по-оптимално. Кое те кара да продължиш, ако нямаш гледания и позитивни коментари? Това е нещото, че много лесно се демотивирам, ако нямам гледания и позитивни коментари. Например, в TikTok не е толкова голям проблем, защото там хората може би се чувстват една идея по-нахъсани да коментират. Не знам, без да си ги накарал. Обаче в YouTube, освен ако не пусна някакъв giveaway, почти нямам коментари под видеята и това много ме демотивира. Хем не искам да е супер натрапчиво и във всяко едно видео да ви тероризирам да коментирате. Искам на хората, които гледат, да им идва натурално и отвътре. Нуждата да коментират нещо, да си отворим дискусия в коментарите. Обаче това не се случва в общия случай, освен ако не подарявам нещо и не трябва да се запишат хората в коментар. Предполагам, че аз нещо не правя като хората, за да ви мотивирам като зрители да бъдете и коментатори. Или пък другото нещо. Ако от много време не ми се е случвало никой да ме спре на улицата, да ме заговори, тогава също си казвам, не, те са заминали вече нещата. Всичко става супер зле, хората забравят за мен, никой не ме гледа вече. И така нататък. И буквално вчера ме спряха пред университета. Момче и момиче. Да си поговорим, защото съм разпознали от TikTok. Така че това го приемам като някакъв знак. Защото последно време наистина си го мислих как никой не ме е спирал. Което автоматично означава, че всички задружно са спрели да гледат видеята ми и са забравили, че съществувам. Просто съм имала периоди, в които са ме спирали на всяко излизане и малко или много вече съм свикнала на това и когато едно известно време не се случва, съм като Аз всъщност хубаво казах за програмите, на които съм обработвала, но не казвам с каква камера снимам. Така, в момента, като цяло, снимам с Sony ZV-110, едно май беше. Както винаги ще оставя името на камерата в описанието на това видео, ако ви е интересно да я потърсите. Влог камера се води. На мен лично много не ми допада, въпреки че хора твърдят, че всичко зависи от настройването на камерата и явно по някакъв начин аз не съм и дала да си изпълни целият потенциал като камера, но да, много ми е неудобно да снимам с камера, особено навън. Много се спичам, тя тежи, изобщо не ми е много приятен експириенс с това. Нещо, което предполагам, че съм говорила вече в някои от видеята. Ако искате да почнете да снимате видеа, хора, не ви трябва камера. Буквално почнете без камера. И вече ако видите, че има смисъл да инвестирате, че правите някакви пари от цялата работа,
вземете си камера. Но буквално камерата на телефона ви върши перфектна работа, особено като за начинаещи. Хората, ако ви харесват, въобще няма да ги спре да ви гледат, ако камерата ви е с някакво по-тегаво качество. Снимам от 1 час и не съм спряла да говоря от 1 час. Пресъхна ми гърлото, така че това го приемам като знак, че е време да приключа. Но е много странно, защото не се усеща се едно съм говорила час. Буквално се усеща се едно, че са минали 20 минути. Това беше един много приятен монолог. Нищо, че крайният му вариант, в който вие ще го видите, най-вероятно ще е нещо от порядъка на 30-40 минути. Просто да знаете, че аз съм си седяла в стаята 1 час и била като... Така. Ако нещо по-конкретно ви интересува за YouTube, за TikTok, може да зададете въпросите си в коментарите. И да, тъй като ако в момента продължа да говоря, най-вероятно ще са просто неща, които си измуквам от пръстите, защото наистина нямам нито изкарани други точки, по които да говоря, нито нещо конкретно ми хрумва. So, yeah. Let me know дали ви харесват такъв формат видеа, защото, както сме забелязали, обичам да седя в стаята си и да япвам. Така че ще е двойна победа и за мен и за вас, ако харесвате да ги гледате. И да. Чао, хора! Беше ми приятно, че прекарахме един следобеден час заедно.